Цигуларят Васко Василев е може би най-добрият и най-известният български музикант на нашето време. По негови думи е плод на младежката любов на родителите си, Красимира Талигарова и Петър Василев. Двамата били студенти, когато непланувало се появил малкият Васко. Той се ражда в ранните часове на 14 октомври 1970 година. Кръщават го на дядо му по бащина линия. Захваща се с цигулка още от много малък, едва на 5 годинки. Отначало я хваща просто като нещо, с което да се занимава. Не е имал изразен талант. Е, да, но нещата определено се нареждат и всъщност по този начин успява от много-много малък да открие призванието си. На 8 годинки вече записва първата си плоча с Софийската филхармония и дебютира на сцената на Народния театър. На 16 печели първата си международна награда на конкурса за цигулари Жак Тибо. А между конкурсите и непрестанните упражнения намира време и да се грижи активно за по-малките си брат и сестра, Борислав и Вероника. Много помага на родителите си в отглеждането им. От Академията за музикално-танцово и изобразително изкуство в Пловдив, Васко се мести да учи в Москва, където учи в Централното музикално училище. Когато едва на 18, взема приза Никола Паганини. Същата година заминава за Англия. Там, в Лондон, след квалификация от Кралския музикален колеж, става най-младият концертмайстор в историята на Кралската опера, където редовно свири и като солист. Изпълнява както класически произведения, така и музика с модерно звучение. През годините Васко свири в над 40 страни и работи с музикални легенди, сред които Майкъл Джексън, Мадона, Пласидо Доминго, Стинг и Ванеса Мей. Любимата му цигулка, тази с която свири, е Амати. Притежател е на една от 10-те останали в света. Музикалният инструмент е на над 305 години. Васко създава и квартета Лауреат, в който участват само носители на престижни международни награди. Друг негов проект е Вудо Оркестра. Първият си албум изкара през 2000-та година. Нарича се Пълно потапяне. От тогава до сега е изкарал общо 8 албума, последният от които през 2012. Като музикант, Васко се чувства на мястото си на път, обикаляйки света. Но въпреки това, неведнъж споделя, че в България се чувства най-добре. Въпреки че обиколил цял свят, споделя, че по-красива страна не е виждал никога. Непрестанно прави и колаборации с български музиканти и редовно изнася концерти и за нас. Искрено се надяваме Васко да не спира да ни радва с музиката си в скоро време и да продължава по-често да ни радва с концерти у нас.